Кои са хомеопатичните медикаменти, необходими в домашната аптечка за неотложна помощ? Ако сте привърженици на лечението с хомеопатия, книгата «Ало, докторе» би ви била от помощ. Написана е от лекари с богат опит в областта на клиничната хомеопатия. Благодарение на дългогодишният им опит, те са събрали информацията, базирана на най-честите оплаквания в кабинета на лекар-хомеопат. Ще разберете кои са подходящите хомеопатични лекарства в съответните разреждания и честота на приемите. Могат да бъдат лекувани и остри състояния, като обрив, отток, повишена температура, болка или кашлица. Хомеопатията също се препоръчва за лечение при бременни, кърмачки и деца. Препоръчително е книгата да бъде използвана след консултация с хомеопат. Тя е практически справочник, но не е предназначена за самолечение. «Ало, доктор» е написана на достъпен език, описва принципа на лечение на хомеопатията и има за цел да помогне на хората да се лекуват според индивидуалните особености.